едно проучване и ние, освен това на Сова Харис. Да. Интернет какво мисли по въпроса за промяната на политическата система? Да. Днеска написахме думата провал в една търсачка в интернет и знаеш какво се получи? Я пак, че се загледах в това, което ще кажа. Написахме в интернет в една търсачка думата провал. И знаеш какъв е първият резултат, който излезе? Не. Сайта на Министерски съвет, ето на стената го има. Това не е някаква манипулация. Така смята интернет, че провал, първият резултат най-близък до думата провал, това е сайта на Министерски съвет. Това е днеска... Не се шегува. Това, което е вие, това е снимка от интернет? Да, от интернет. Днеска го пробвахме това нещо. Провал и сайта на друго мнение. А? Ти на друго мнение ли? Не съм го шокиран просто. Как така е? Да. И интернет иска референдум. В интернет сега ще... Добре, друго имате ли да ми кажеш, защото аз имам да...